One, two, three, go! Let's go! So! Yeah! Stop it too. 180, stopping. Bravo. No hand to wheelie. Are you doing it? Давайте. Давайте ему кураж. Давайте ему лиди постава. Отчета. Виказа. Колкото повече викате. Колкото както виждате, вчера момчетата се представиха добре, да не показват всичко, което могат. Днес ще покажат всичко, което могат. Мъж без circle lining, no handed. Мъж без. Истинска атракция. Просто уникално. Марти Кратки! Марти Кратки! Давайте! Ето го! Ето го! Ето го! Давайте, казвам ви, викайте! Ще прави много неща! Лявата река на гъста! Ето, кръгове! Просто много бързи технически кръгове. Отворим от сърко. Ударите така. Технически кръгове. Отворим от сърко. Вижте къде е седна на мотора. Двата крата от ляво. Екстра! Опа, ето ви технически контрол. Какъв баланс Юсеф говори? Ти кратки! Стопи, Мартин Кратки, Switchback Wheelie, дами и господа! Switchback Wheelie, уникално нещо! Повярвайте! Само тук и си! One more minute! Станков на заед! High chair stopping! Мартин Кратки! Полното отваря на гъста, Буди Свенки! Както виждате, става ти грешка. Мартин Кратки, дай ми ти сега! Мартин Кратки, Чехия! Дайте малко мислите, учете тук има бърнал, вече. Марти! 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 Марти!